Как служебният кабинет ще работи в рамките на новия парламент, говори професор Пламен Киров, преподавател по конституционно право. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, добър вечер. Професоре, започваме първо с фигурата председател на Народното събрание. Това ще е първият тест, каза преди вас господин Чолаков. Каква трябва да бъде тя? Казахте някъде консенсусна. Има ли такава? Не може да няма. Сред 240 народни представители би следвало да има един човек с авторитет, който да е консенсусен, който да бъде прият от всички като човек, който може да ръководи дейността на Народното събрание. В случая става въпрос за пръв измежду равни, а не някакъв, който се извисява над останалите и разпорежда всеки един какво да прави и как да гласува. Тук става въпрос само за организацията на Народното събрание и дейността на Народното събрание. Както виждате и от предишни парламенти, председателя не е всесилен. И тогава, когато си позволи да прояви пристрастие, веднага го сменят. Росен Желязков, консенсусна фигура ли е? Как ви изглежда? Чухме преди малко, че е възможен вариант. Той е разумен човек и добър юрист. Така че, според мен, това е една от възможните кандидатури. И не виждам причини, ако бъде издигнат от най-голямата по численост парламентарна група... Но там вървят нещата, да, така разбрахме. Да не бъде избран. Добре, това тест ли е? Съгласни ли сте, че това е тест за евентуално мнозинство? Не, това не е тест за нищо. Това е тест за интелигентност на народните представители. Те, ако не могат да излъчат председател, няма да могат да си регистрират и парламентарни групи. А всъщност тук говорим за важни закони, които трябва да се гласуват. Говорим и за бюджет, независимо от това дали ще има редовен кабинет. Законодателният процес по същество не е свързан с фигурата на председателя на Народното събрание, по-скоро с постоянните комисии, които те или иначе обсъждат поне на два пъти внесените законопроекти. Тоест, що се отнася до законодателен процес, важни са съставите на постоянните комисии, повече отколкото фигурата на председателя на Народното събрание. Закъсня ли президента със свикването на Народното събрание, защото според БСП е закъснял? Според мен избърза. Можеше до 2 ноември да чака. Президента има един месец по конституция срок след датата на изборите, тъй като по решение на Конституционния съд мандата на Народното събрание започва от датата на изборите. Всъщност президентът им даде 18 дни, през които те можеха да си говорят. Имам предвид политическите партии, които беше ясно, влизат в парламента и беше ясно и съотношението, чисто числово съотношение между представителите на различните политически субекти в 48-то Народно събрание. Ама не си говорят, нали чувате? И говорят на различни езици. Ами вижте, това е обезпокоително. Това е обезпокоително, че няма диалог. А ако няма диалог, не може да се стигне до компромис. А ако не се стигне до компромис, няма как да се излучи правителство. И това е очевидно. Следователно, да се върнем на вашия въпрос. Как ще работи служебното правителство с 48-то Народно събрание, и с парламента? И до кога президента може да тупа топката? Отговорът е кратък. То ще работи кратко. Колко е максимума? Ами максимума е месец и половина. Зависи от това колко бързо ще се реализират тези три последователни опита. Въртележката. Да, за формиране на правителство. Е, нали няма срок за третия мандат? То няма срок, ама вижте, ако слушате Корнелия Нинова, този срок може да бъде 2 години, 3 години, може би 4 години. Чували сме за 4, 5, 6 месеца, това сме го чували. Не става тази работа така. Има си принципа на неразумния срок в публичното право. И това всеки юрист, който е завършил втори курс, го знае. Не може да се смята, че разумният срок е 3-4 месеца или една година. За 6 чухме предложение. Тук където са 6, там са и 9. Нали? Не може това нещо да се възприеме като нормално, още повече, че в правото има
и един друг принцип, не само за разумния срок, за юридическата симетрия. Не може при първият опит да имате 7 дни проучвателен мандат, при вторият мандат да е проучвателен мандат също да е 7 дни и вече при третият опит за формиране на правителство да е 5-6 месеца. 7 месеца. Защо? Защо? С какво една трета по-малка парламентарна група в сравнение с първата и втората би следвало да получава такава политическа бонификация? Каква е логиката? Няма логика. Да минала зимата. Да минало страшното. Ама то след зимата идва пролетта, а след пролетта идва лятото. И след това отново есен и отново зима. Да, значи, инфлацията расте, да, ескалира ситуацията в Украина. Да прехвърляме от сезон на сезон, от 3 месеца на 3 месеца. Добре, казвате, разумния срок е месец и половина, което грубо е до края на декември. Вижте, какво може да се направи в този срок, ако все пак няма, нали, така воля да се формира правителство? Индикации няма за сега. Ами поне да се приеме закон за държавния бюджет. Защото няма значение дали ще го упражнява служебно правителство от 1 януари 2023 година или парламентарно правителство, бюджет трябва да има. А този бюджет трябва да бъде антикризисен, защото ние имаме един проблем с една галопираща инфлация. Отчитаме, че има инфлация, но кои са мерките да се борим с тази инфлация? Никой не дава някаква рецепта и никой не дава някакви предложения. Но или иначе бюджет има отношение. В същото време има рецесия в Европа и ние трябва да бъдем готови. Така би трябвало да бъде. Ама това е пожелателно до този момент. Пожелателно и това всичко е в ръцете на онези 240 народни представители, които бяха обявени от Централната избирателна комисия за 48-ми парламент на Република България. И ако няма редовен кабинет, вероятно за този бюджет, за който говорите, професоре, ще има нацакване. Аз давам толкова, аз пък еди колко си за пенсионери, минимални работни заплати, какви ли не социални помощи, които никой пак после няма да каже как ще ги изпълни тези плащания. Съществува ли такъв риск? По принцип съществува такъв риск. По принцип популизмът е море без дъно. Това е надцакване, за което споменахте. Ние сме били свидетели на подобни ситуации. Нали, но все пак политиката не е свързана с нашите желания да усвоим едни средства, било то бюджетни, било то от плана за възстановяване, да ги усвоиме по особен начин. Да, и после да не се окаже, ще ги върнем, ако по този особен начин намеквам, виждам иронията ви. Все пак, ама там ще се връщат тези пари. Политиката е свързана с държавното управление и с просперитета на една нация, с решаването на належащи проблеми и кризи. А както се казва, към този момент Господ дал кризи колкото искате. И ние не се справяме много-много с тези кризи. Хареса ми това, което казахте преди началото на ефира. Политиката не е математика. Когато ви казах, ми как ще излязат сметките? Да, политиката не е математика, тъй като при математиката е ясно. 2 и 2 правят 4. При политиката навинаги е така. Тези калкулатори, политически, изборни, всякакви такива, едни комбинации, които се правят между политически сили, така, защото да се стигнат заветните 121 минали гласа, помните, които са необходими за абсолютно народно събрание, множество. Търсиха 1, 2, 3, 5. Не става по този начин. Значи, ако съберете няколко числа, т.е. числеността на няколко парламентарни групи, може да стигнете до 160, ама те, ако не си говорят помежду си и имат диаметрално противоположни разбирания за това каква политика трябва да се следва и кои са приоритетите на управлението, няма как да ги изглобите и да направите 160 човека подкрепа за едно евентуално правителство. Това сглобяване изглежда изключително трудно и 121 да се намерят. Ами да, така е, такава е ситуацията. Такава е. Добре, на малцинството вариант ли е? Правителство на малцинството и с търсещи, така плаващи мнозинства, зависимост от това какво се гласува. Виждам, че се усмихвате. Не е работещо ли е? Значи, у нас не е работещ този вариант. У нас по-скоро би могло да има някакво експертно или програмно правителство. Но в
това означава, че трябва да има една програма. Т.е. трябва да има някакво стиковане на разбиранията как се борим с тези кризи, които ни връхлят. Какви мерки трябва да бъдат взети и на следващото място да се намерят едни неутрални, политически неутрални хора, специалисти, експерти, които да приложат тази програма. След като се констатира, че правителството се справя, то продължава да действа и изпълнява програмата. Ако не се справя, го сменяме. Това е. Време, така има ли политическа отговорност, когато говорим за експертно правителство или партиите така ще измият отговорността? А какво означава политическа отговорност? То ще бъде отговорно, защото при парламентарно формирано правителство ще има парламент. Парламентът осъществява парламентарен контрол върху правителството, независимо, че то се състои от експерти и изпълнява някаква обща програма. Значи, парламентарният контрол ще бъде упражняван от съответните парламентарни групи и от отделните депутати. Това не е безконтролно правителство, но отиваме в една посока, от която предполагам, до която няма да стигнем. Те и всички партии не казват, сме способни в този парламент, пък и в всички предишни парламенти да стигнем до такъв вариант. И отиваме на следващите избори. Пък бяхте казали след изборната нощ. Това е най-вероятното, да отидем на следващите избори, да. А натиск, нали се говори за натиск отвън, за евроатлантическо мнозинство и вие така го предрекохте? Натиска, ние може да предполагаме, че той съществува. Толкова, доколкото никой не е заинтересован от политическа нестабилност в България, като си има предвид така някои геополитически процеси. Но този натиск може да доведе до резултат, ако тези, които бъдат, така да се каже, обект на натиска, действат рационално. Когато действат ирационално, нали, под въздействие на емоциите, нали, тогава няма как да стане, въпреки натиск. Ето ние сме, нали, суверена държава. Да не го тука забравяме. Може малко да поспорим по въпроса, но това мислим в друго предаване. Мислим си, че сме суверенна държава. Така по-коректно ли зададен въпроса? Ако си мислим, че сме суверенна държава, това е хубаво, че си мислим, че сме суверенна държава. Всъщност има някои показатели, които говорят за обратното, но това е друг въпрос. И виждате обществото колко е разделено и миналия път с вас се говорихме за това. Обществото няма как да не е разделено. То е разделено, защото ние сме най-бедната държава в Европейския съюз. Това е доказано от икономистите, от икономическите показатели. Едно бедно общество няма как да не бъде разделено. Едно богато общество може да се консолидира около някакви ценности, около някакви общи цели. Но когато имате антагонистични групи в обществото, защото имате много голяма ножица, отворена ножица в това, с което разполагат като материален ресурс, като доходи. И тя се отваря тази ножица. И тя се отваря. Тогава няма как да се постигне, нали, консенсус в обществото и то да не е раздирано от много остри противоречия. Което означава, че влизаме в този цикъл от избори на избори, така до кога? Докато някой не каже, този модел не върви в България. Сега мога да ви отговоря, до тогава. А да не би да се стигне до това? Някой да каже ми, парламентаризмът умрява в България, хайде да мислим за нещо различно. Той в България винаги бил много особено нещо. Обикновено, и това важи за третата българска държава, още при действието на Търновската конституция, ние винаги отиваме нататък, откъдето хората се връщат. Имам предвид онези държави с утвърдени парламентарни традиции. Понеже стана въпрос за правителство на малцинствата, може да направите една елементарна справка, да видите Дания в едни определени периоди, не отдавна, тук последните 30 години, 40 години, колко пъти е управлявана от правителство на малцинствата. Но тук става въпрос за определен тип политическа култура. А стигаме до основното. И освен това, консолидацията на едно общество, което е богато общество, колкото може да съдиме по техният стандарт, който мисля, че е по-висок все още от този на швейцарците, което означава, че и в сферата на икономиката, и в сферата на социалното дело, и в сферата на външната политика,
няма много големи амплитуди на политически решения. Докато в България виждате амплитудите. Ами, за съжаление, амплитудите са големи, тъй като ние в последните 30 години, с ни малки изключения, нашето развитие какво е? От криза в криза. Две напред, една назад. Горе-долу, да, изглеждат нещата, да, по този начин. За третия мандат вие нищо не казахте. Ми остава две минути до финала. Ами, третият мандат възможно ли е? Особен. Защото и от ГЕРБ казаха, защо да го подкрепим? Той като първия. Дали е възможно? Възможно е. Възможно е, но вероятността е много ниска. Защо? Ами, ако двете големи парламентарни групи, първата по численост на ГЕРБ и втората на Продължаваме по промяната, нямат никакви допирни точки, защото, както установихме, те не си говорят. Не искат да си говорят. То как една малка по численост парламентарна група с относително малка тежест и сила, ако пък тя е такава парламентарна група, която за първи път попада в българският парламент, предполагам, че се усеща за коя говоря. Тук говорим за Български възход. Да, за Български възход. Как тя да консолидира около себе си хора, които не си политически говорят, сили, и да накара хора, които не си говорят при първи, при вторият опит, при третия да започнат да си говорят. Много трудно би било. С две думи, и третият мандат няма да бъде успешен, което означава избори кога? Нека да кога, не пророкуваме така, ами то зависи колко дълго време. Казахте, как ще се проточи процедурата в парламента, тези три последователни опита за формиране на правителство. Казахте разумния срок. Президента може да варира и с продължителността на консултациите, и с времето между първият и вторият мандат. Нали? Конституцията дава възможност да се лавира с времето. Вече при третият опит нещата се ускоряват, що се отнася до връчването на мандат. А вече, ако иска президента, нали, да удължи опита, третият опит за формиране на правителство, да възложи проучвателният мандат на Корнелия Нинова, тя ще го разтегли във времето. Така с усмивка го казвате. И на финал искам да ви попитам. Конституционна криза. Има ли риск от такава? Ами, ние сме си в конституционна криза, тъй като когато погледнем работата на Висшия съдебен съвет, конституционен съд с две вакантни места, нямаме избран инспекторат, който е с изтекал мандат на съдебната власт, главен инспектор също, там става въпрос за квалифицирани мнозинства с две трети. Е, как този парламент ще излъчи инспекторат, ще излъчи парламентарната квота във Висшия съдебен съвет, тъй като да тя изтича, след като те не си говорят. След като има такива високи мнозинства, те трябва да седнат, да си говорят и да се разберат, за да се постигне подобно мнозинство. Значи, освен парламентарна и конституционна криза, благодаря ви за този разговор. Професор Пламен Киров, пред Деня Тунер, сега следват реклами и ви останете с нас.